Графиките за конните надбягвания се различават от стандартните Betfair графики, тъй като те показват допълнителна информация, специфична за конните надбягвания. За да видите графиките, натиснете иконата за графика по ваш избор, както за всяко друго събитие. На екрана виждаме стандартна Betfair графика. В допълнение към обичайната информация са изобразени също така и фактор за намаление и начален коефициент. Фактора за намаление е показан като процент и е приложим за всички посрещнати залози, когато кон е отпаднал от надбягването. Това е подобно на правило номер 4 за намаляването. Например, ако сме заложили за на Wayward Prince в това надбягване и 1833 е отпаднал след като залога ни е бил посрещнат, посрещнатия ни коефициент ще бъде намален от 1833 с фактор за намаление с 12,9%. Факторът за намаление също може да се приложи и към залози срещу, но в този случай, вместо намаляване на печалбата, той ще намали задълженията на посрещнатите залози. Очакваният начален коефициент Betfair е преценка за това какъв може да е Betfair началния коефициент, наречен още BSP, в началото на надбягването. Това е изчисление, извършено от Betfair преди всяко начало на всяко надбягване. Отдясно можем да видим мрежа с коефициенти, които показват финансовите данни за всеки от тях. Първата колона показва всички залози, свързани с финансовата им равностойност. Втората и третата колона показват общото свободно количество за залози за и срещу за всеки коефициент, докато четвъртата колона показва общото количество посрещнати залози, показани тук като търгувани. В графиките за конни надбягвания можете да откриете две допълнителни колони в мрежата с коефициентите. Те показват суми, заложени въз основа само на BSP. Обикновено заложените суми ще са и в двата полюса – 0,01 и 1000. Това са залози за и срещу, които ще приемат всеки обявен BSP. Така че в този пример можем да видим 2733 евро, очакващи залог за всеки обявен BSP. Обаче, може да има и други залози за и срещу, на различни коефициенти по таблицата. Това са залози поставени с границата за обявените BSP коефициенти. Преди началото на надбягването, BSP и фактор за намаление могат да се променят в зависимост от вариациите в залозите. След като състезанието започне, се установява BSP и формата по графиката показва промените. Както можете да забележите в скобите, от данните за общо посрещнати за това събитие, можете да видите финансовата им равностойност, както за борсовите залози, така и за залозите направени според BSP. Същите данни са изобразени и за този избор. Също така, BSP вече не е очакван, а е потвърден BSP. Разглеждайки отново мрежата с коефициентите, можем да видим, че залозите, направени при 1,01 на стойност 2733 евро, са преместени на BSP от 5,96. Това количество е включено в тези 9156 евро, които са търгувани за този избор при BSP. Можем също така да видим, че е имало 35 754 евро срещу този избор при BSP. Следващия път, когато погледнете графиката за конните надбягвания, вече ще можете да тълкувате различната информация в сравнение с другите Betfair графики. Благодарим ви, че гледахте това видео относно графиките за конните надбягвания. Вижте и другите наши клипове, за да разберете как да извлечете максимума от вашата игра в Betfair.